Представете си, че сте на коктейл с ваш колега, седите на една маса или около една маса, нека да е по-точно, и към вас идва изпълнителният директор на друга фирма, когато вие познавате, но сте убедени, че вашият колега не го познава. Той идва към вас, съответно вие трябва да го представите, да представите и вашия колега. Какво бихте направили в този момент? Това са също много сериозни, би казала, правила на бизнес етикета, а също и на бизнес протокола. И е важно да се спазват. И така, правилата на служебната йерархия какви са? Винаги трябва да знаем, че служителят с по-нисък ранг се представя на служителят с по-висок ранг. Пример за това е директор на дирекция, който е ново постъпил, нека приемем, и той трябва да бъде запознат с изпълнителния директор на фирмата. В този случай вие трябва да се обърнете към изпълнителния директор и, примерно, той се казва господин Петров, и да кажете: господин Петров, бих искал да ви запозная с господин Иванов, който е новия директор дирекция маркетинг във фирмата ни. Това е правилното, тъй като господинът Петров, нали, който е изпълнителен директор, е с по-висок ранг и ние винаги го представяме първо него, защото по този начин засвидетелстваме нашето уважение към неговия ранг. Недлъжностните лица се представят винаги на длъжностните лица. Длъжностни лица кои са? Това са хората, които заемат избирателна длъжност, като депутати, министри и така нататък. В този случай, или кмет, в този случай винаги хората, които нямат този статут, са представени на тях. Тоест, отново ние първо се обръщаме към човекът, който е длъжностно лице, и на него представяме съответно другия човек. Тук в тези правила на служебната йерархия има едно изключение, което е много важно изключение. Изпълнителният директор винаги се представя на клиента, т.е. на клиента винаги ние трябва да дадем по-висок статут. Пример за това е, ако вие работите с ваш клиент от Пловдив и той е във вашия офис, в този момент влиза изпълнителният ви директор. Нормално е и най-често срещаното е вие да се обърнете към изпълнителния директор и да кажете: господин Петров, това е нашия клиент от Пловдив, с който ние работим дълги години. Всъщност това е грешната процедура. Би следвало да се обърнете към вашия клиент и да му кажете: бих искал да ви запозная с нашия изпълнителен директор, и съответно да ги запознаете. Това е така, защото клиентът е Бог, както се казва, т.е. за нас той е с най-високо поставения, тъй като с него правим бизнес и от това зависи как ни върват нещата. Затова и му даваме най-високия статут. Няколко полезни съвета при запознаване. Избягвайте излишни жестове, т.е. това е господин Петров, а пък това е госпожа Иванова. Не би следвало да използвате излишни жестове, но достатъчно е да гледате хората в очите, когато произнасяте имената им, без да използвате ръцете, нали, не жестикулирайте. Винаги давайте кратка информация за всеки по-отделно, за да могат тези двама души в последствие да се заговорят. Иначе биха се само запознали, т.е. ръкували, биха се усмихнали, казали добър ден и това е всичко. А все пак, за да се създаде един контакт, е необходимо и да дадете кратка информация за това кой какъв е и с какво се занимава. В случаите, когато някой вас ви представи и грешно ви произнесат името, би следвало веднага да го поправите. Разбира се, деликатно, с усмивка, не да бъдете строги, нали? Просто да кажете: всъщност аз се казвам Крънчева, а не Трънчева и така, както често се случва. Ако грешно произнесат фирмата ви или грешно я представят, по същия начин трябва веднага да обърнете внимание на този факт, тъй като човекът, с който се запознавате, ще го запомни и оттам нататък винаги ще смята, че вие работите в Световната банка, не в Международната, което във всички случаи има голяма разлика. И последно, винаги ставайте прави, когато ви представят. Няма значение пола, в бизнес етикета няма полове, всички сме еднакви. Тоест, няма значение дали сте мъж или жена. Когато някой ви представя, винаги се изправяйте. Това е израз на уважение, на добро възпитание и съответно винаги се ръкувайте.